Уважаеми господин президент, уважаеми госпожо вице-президент, уважаеми дами и господа, за мен е особено приятно да бъда част от организацията и провеждането на тази среща. Както знаете, на 26 март приключва мандата на 44-то Народно събрание, като в двумесечен срок, съгласно Конституцията, би следвало след това да бъдат проведени и съответните парламентарни избори. Нищо особено до момента. Особено обаче се явява пандемията в условия на пандемия, когато ще бъдат проведени следващите парламентарни избори. Другата особеност, която се явява за българите в чужбина, е, че най-вероятно ще бъдат наложени някакви ограничителни условия от страната, където пребивават българските граждани. Първи просто причина, че са предприети такива мерки за ограничаване на разпространението на вируса COVID-19. За нас е от изключителна важност да разберем как тези ограничителни мерки, как в условията на пандемия ще бъдат организирани и проведени изборите в тези страни и как нашите съграждани в чужбина ще участват и ще упражнят своето конституционно право. Тази среща, макар и виртуална, се явява като част от консултативни срещи, които се провеждат по идея на президента Радев и на вице-президента госпожа Йотова. Тази връзка, господин президент, заповядайте, думата е ваша. Госпожо вице-президент, скъпи сънародници, радвам се да ви видя на консултациите, които заедно с госпожа Йотова започнахме във връзка с предстоящите парламентарни избори през тази година. За първи път правим избори в условия на пандемия, не само в България, и в целия свят. И за това за нас е от особена важност в тези избори да бъде гарантирано здравето на всички наши сънародници, независимо къде се намират, да им бъде гарантирано конституционното право да гласуват, независимо къде по света се намират. И разбира се, да направим така, че всички заедно да гарантираме едни активни избори с нормална избирателна активност и с доверие в изборния процес. Гласуването в чужбина за нас има още едно важно значение. Не само да бъде зачетен вашият глас, но за нас, българите в чужбина, гласувайки, те всъщност и укрепват своята духовна връзка с родината и ангажираност с обществено-политическия живот в България, което е изключително важно. Това е много важен факт, върху който трябва да работим всички заедно. И институции, и граждански организации, и политически партии. Така че вашето участие в тези избори да бъде активно. Пандемията представя редица предизвикателства пред вас и пред всички институции относно организирането на този изборен процес. До сега ние имахме възможността да обсъдим тези предизвикателства с редица отговорни институции, с обществени организации и с политически партии. Но това, което представлява интерес и за вас, и да чуем и вашето мнение е, има ли нужда според вас от някакви законодателни промени, от организационни промени за гласуването в чужбина, така че да имате стимул да участвате, да ви се гарантира правото на глас, да имате облекчени условия при разкриването на секционни избирателни комисии, набиране на членовете им, и това е много важно във всяка от държавите, в които се намирате, мерките са различни, ограниченията са различни, условията са различни. Така че да постигнем максимално реализиране на вашите права при едни нормални условия, които да гарантират и вашето здраве и глас. И разбира се, и други идеи. Повдигат се, вие може би следите дискусиите, възможности за гласуване по почтата, по друг начин организация на секционните избирателни комисии, по друг начин отчитане на резултатите. Но всичко това ще бъде интересно да го чуем от вас. Така че очаквам открита, ползотворна дискусия. Давам думата на госпожа Йотова. Благодаря, господин президент. Честита нова година на всички с пожелание да бъдете много здрави, вие, семействата, близките ви, и разбира се, да бъде много успешна година за всички нас.
Уважаеми сънародници, към тази изчерпателна първоначално стъпление на президента, аз бих добавила само още някои штрихи. Една голяма част от българските граждани тук в страната и навън имат вече почти невалидни лични документи, защото изтичат сроковете, за които те са валидни. Бяха ми поставени от много от българските общности точно този въпрос, дали ще има някакво удължаване за тези документи, поради невъзможността те да бъдат подновени. И така, колкото и на пръв поглед една формална причина, да се стане наистина сериозна причина, за да не може да се упражни правото на глас. Предполагам, че в рамките на българските общности и дружества споделяте тези проблеми, за нас ще бъде важно да знаем много ли са тези случаи и онова, което ще настояваме пред политическите и парламентарните партии за промени. Тези консултации утре продължават и след днешното събеседване с вас. За нас е много важно да ни кажете и какво можем да направим сега в подготовката, предподготовката на изборите, така че активността сред нашите сънародници навън наистина да бъде голяма и всеки, независимо от кризата, от COVID, да има достатъчно възможности да отиде до урните и да гласува и да бъде, да изяви своето право на глас. Ние в никакъв случай не искаме с нашата институция, с президента Радев, който и да било той да си помисли, че може да използва здравните проблеми, здравната криза, за да се ограничават избирателни права. И затова разсъждаваме в най-различни посоки от гледна точка на това как да направим достъпа до изборния процес на нашите сънародници зад граница. Аз в никакъв случай не искам да отнемам повече време, защото искаме да чуем колкото може повече ваши мнения, повече въпроси. Надявам се да можем да отговорим на голяма част от тях. Но бъдете сигурни, че тези, на които днес няма да получите отговори, защото не зависят от нашата институция, ще бъдат препредадени по-нататък към съответните държавни институции и българския парламент, от който зависи до голяма степен и самата кампания. Благодаря ви. Благодаря, господин президент. Благодаря, госпожо вице-президент. Само една дума искам да кажа. Призовавам дискусията ни да бъде в две направления. Първото, необходими към момента за тези избори организационни мерки, така че да бъдат спазени здравните изисквания и правото ви на глас да бъде зачетено. Но втората, нека да бъде и какво правим от тук нататък. Защото кризата показва, че поражда не само проблеми, но и големи възможности да решаваме отдавна отлагани проблеми. Така че, ако имате някакви структурирани предложения, кратки моля, споделете ги. В днешната среща имаме представители от живещи в български граждани, живещи в 8 държави. САЩ, Канада, Испания, Франция, Великобритания, Германия, Австрия и Турция. 15 участника ще бъдат включени в днешната виртуална среща, което така предполага и точно спазване на регламента. А регламентът е такъв 5 минути на всеки един участник, като аз представям кратка автобиография, след което предоставям думата на всеки от вас по повдигнатите въпроси от президента и от вице-президента. Следваме страните по азбучен ред, така че мисля, че е време да започваме. Първо думата би трябвало да вземе господин Пеканов като участник от Австрия, икономист в Австрийския институт за икономически изследвания, докторант и преподавател в Виенския икономически университет. Работи в Европейска централна банка и е част от стратегическия съвет на президента Румен Радев. Господин Пеканов, заповядайте. Здравейте, добър ден. Мисля, че има... Всичко е точно, да. Чуваме ли? Да. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми дами и господа. Благодаря ви за организирането на тази среща. Аз намирам за изключително важна и правилна инициатива. Нека започна, като ви пожелая на вас и на семейството ви една хубава, здрава и по-благодатна 2021 година. Една година, която идва с много надежди за една нормализация на света, но и в България. Всички проблеми, които имахме в миналата година, се надяваме да останат в миналата година. България също е изправена пред изпитания, видяхме недоволство през миналата година, а годината на изборите е година на очакване, евентуално на промени. Затова е изключително важно хората да имат вяра, че изборният процес се провежда честен и валиден начин, че отразява това, което обществото вижда като правилното развитие на страната. Мисля, че видяхме през миналата година много наслоено недоволство, което съответно върви с много високо
високи нива на доверие към някои от институциите и те не са просто усещане, но и рефлектират действителността. Затова е много важна тази инициатива, която да направи всичко възможно да гарантира честни и ефикасни избори. Това зависи в колко ще има бъдещето на страната, защото ако станат някакви съмнения по време на избори, че хората не са имали право на своя глас, че по някакъв начин е било злоупотребено с него, това само ще доведе до още по-голямо усвоение на напрежение в обществото, което крие много негативни последици. Пандемичната обстановка усложнява всичко това много повече. Ще започна някои лични виждания за това как се развиват нещата, след което ще кажа ситуацията в Австрия в момента и мои виждания за това как изборният процес може да бъде направен по най-ефикасния начин. На първо място, ситуацията, в която се намираме в момента в Европа и у нас, се влушва малко на изчакване. Действително много трудно да се прецени как ще се развие пандемията в следващите месеци до месец май. От една страна, идването на пролетта, затоплянето, евентуално от началото или средата на април, ако съдим по миналата година, дават надежда, че от тогава ще трябва да имаме една по-спокойна ситуация. Вакцинацията също дава такива надежди, но аз смятам, че тя толкова бързо, ако върви с тези темпове, няма да даде решаващо значение до месец май. От друга страна, изключително тревожни са нещата, които виждаме с развитието или разпространението на новия щам B117 в Великобритания, както и в Ирландия, една страна, която между другото дори по-релевантна за нас, защото през есента всъщност успя да с ранен локдаун, успя да фалшини да мине леко през втората вълна, но сега от две седмици наблюдаваме една изключително силно засилване на разпространението на вируса в Ирландия, 6-7-8 хиляди нови заразени на ден. И аз смятам, че макар да се правят много опити, ще е много трудно в Европа да бъде спряно разпространението на този нов щам, което съответно засилва изключително несигурността за следващите месеци. И аз разбирам, естествено, че много трудно се правят прогнози. От друга страна, ако видим менеджмента, или това, което аз по-скоро бих наречал бездействието на властите през есента, това доведе до катастрофални последици в България. Два пъти по-висока седмична смъртност, някои седмици България на едно от първите места по надвишена смъртност на глава от населението. Това идва поради много причини, някои от тях липсваха безплатни тестове, системата за проследяване не действаше, липсваше дори правилната комуникация, според мен, от страна на изпълнителната власт. И сега се опитва да се наложи някаква, за мен, илюзия, че сме се справили много добре, което всякакви статистики показват, че е точно обратно. Всичко това дава, за съжаление, много лоши индикации за това доколко организирането на изборите може да се проведе успешно, ако ситуацията отново се случи. Нещо, което не знаем, но е съществен риск. От тази гледна точка аз виждам и с оглед на евентуалната надежда, че по-топлото време може да доведе до по-мека епидемиологична ситуация, на първо място провеждането на изборите в по-късен етап, като нещо смислено, това ще позволи и събирането на хора навън и различни би трябвало да улекоти ситуацията. Споменавам този времеви аспект, защото той играе роля и в това какви са преценките за отделните страни, за които ще говорим. И сега ще говоря за Австрия, където аз пребивавам и поради естеството на моята работа съм в постоянен контакт с както Министерството по различни причини, така и с общината в Виена. В Австрия в момента има трети локдаун, той е на лице от 26 декември. Втория и третия локдаун определено намалиха разпространението на болестта от, да кажем, в края на ноември 7-8 хиляди, 9 хиляди новозаразени на ден до около 2 хиляди на ден. Това обаче трябва да признаем все още е незадоволително според властите, които се опитват да достигнат до предварително заложена цел, която е 50 новозаразени на 100 000 души средно за последните 7 дни. Това е целта, която е заложена от института Робърт Кох, за да се определи, че дадена област и дадена страна в момента се развива, няма такъв натиск върху здравната система. Като тук искам да подчертая, че дори да не знаем какво ще се случи, да нямаме ясна прогноза какво ще се случи, фактът, че имаме такава ясна оповестена цел и някакви граници на разпространение, в които да се ръководят хората, мисля, че е полезен ориентир за обществото и това би било също доста полезно в България. Да имаме различни критерии, по които това е един вид ситуация, това е друг вид ситуация, за да има повече яснота в обществото. Както казах, Австрия в момента все още е далеч от целта, която е поставена, но бройките бяха намалени сериозно. В момента остават забраните за излизане от вкъщи, срещи с други хора, струпване на едно място, в момента до 24 януари, като има и задължителна 10-дневна карантина за всички близащи в страната. Тоест за българи в момента, които отиват в Австрия, има 10-дневна задължителна карантина за момента. Все още не знаем до кога ще бъде.
И беше съобщено, че са засечени 5 случая на британския щам, като всички те са изолирани още на летище. Така. Тук ще споменах, че има забрана за излизане вкъщи, но тя е относително мека. Тя има редица изключения, на които човек може да излезе. Например, ако се налага да ходи на работа, ако има някакво, има много изключения. Едно от тези изключения включва гласуване. Тоест, човек може да използва гласуването като причина да излезе от вкъщи. Тоест, в момента ние не знаем дали ще е така след 2-3 месеца, но човек има право да отиде в посолството и да гласува. И не би трябвало да следват проблеми с местните власти. Проблеми може да има обаче при струпване на голяма маса хора отвън, което се е случвало на предишни избори. Съответно, това може да бъде риск. Последните избори, които бяха проведени в Виена за момента, бяха избори, местните избори на 11 октомври. Тогава все още нямаше локдаун, но е важно да подчертаем, че в Австрия отдавна има въведена система за гласуване по почтата. И тъй като на местните избори всички граждани от ЕС, дори не тези, които не са австрийски граждани, имат право да гласуват, всеки гражданин на Виена получава една ето такава бланка, която е за активна регистрация. С нея той може да поиска своята бюлетина, да я получи вкъщи и след което да я изпрати по почтата или в деня на изборите, или може да е по-голямо, да я занесе в посолство. И аз смятам, че това е нещо, което ние трябва да се стремим. Разбира се, аз разбирам, много страни имат традиции с това. Разбира се, има организационни трудности, но за това трябва да говорят тези, които организират изборите. И според мен гласуването по почтата е един така или иначе вариант, който и без това трябваше да говорим и преди. Не можем вечно да го отлагаме, защото ще бъде трудно. Ако това е нещо, което чертаваме като позитивно развитие и нещо, което може да помогне на изборния процес, според мен сега е точно момента, в който вместо да го отлагаме, трябва да се опитаме да го засилим. И в заключение ще кажа, че да, изборите в текущата ситуация ще предизвикат трудности и има опасност това да донесе съмнения в тяхната честност. Именно за това такива срещи са много важни. Разбираме, че разпространението на болестта е непредвидимо, но залагането на критерии и цели по отношение на това при какви условия, какво ще се случи, ще помогне, когато дойде дадения момент на изборите, да знаем какво се случва. Тоест, здравните власти в България трябва да разработят такива концепти и да ни ги споделят. Това ще бъде полезен ориентир за хората. Базово погледното смятам, че в по-топлото време имаме надежда ситуацията да е малко по-спокойна от гледна точка на организиране на събития навън. От друга страна, както казах, британският щам носи нива на несигурност. И смятам, за последно да кажа, че по отношение на изборите в чужбина, сега е момента да мислим за изменения, които така или иначе отдавна са приети в други страни, като гласуване по почтата. И най-последното нещо, според мен най-важно, е имаме нужда от методи за осигуряване на доверие в изборния процес и засилен контрол. Благодаря ви. Благодаря, господин Пеканов. Аз пак ще призова да спазваме регламента от 5 минути. Госпожа Мариана Димейло живее от 2013 година във Вена, преподава пантонима в Френския лицей във Вена. От 2 години работи в най-голяма неправителствена организация в Австрия, която управлява 3 старчески дома и 150 перисонденски клуба в столицата на Австрия. Госпожа Димейло, заповядайте. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, благодаря ви за тая покана и за това, че мога да участвам в срещата. Само ще ви помоля да изключите микрофона във вашата зала, защото се получава микрофония. Така, благодаря. Поздравления за дебатите, които организирате с този широк спектър от граждански и политически организации и най-вече поздравления за това, че се обърнахте към българската диаспора. Мисля, че това беше много важно. За да спазя 5 минути наистина, които са ни дадени, стана ясно каква е ситуацията в Австрия. Ние сме в локдаун и много-много не можем да излизаме. Но ако ние разгледаме сценария, такъв какъвто е в момента в Австрия, когато са изборите в България, какво можем да направим, за да осигурим на хората сигурност, че те няма да се заразят, когато дойдат да гласуват. Господин президент, няколко пъти вие го казахте, казаха го и хора при вас на организираните ви срещи. Гласуването по почтата е най-чудесният вариант, който могат да се решат всички тези проблеми. Лично на мен ми се е налагало да чакам по пашки 3 или 4 часа, за да гласувам. И мисля, че това е сериозен проблем в време на пандемия да изложим хората на тази опасност. Не знам дали вече външните министерства, дали посолствата са влезли в контакт
отваряне на повече секции. В България сме свикнали местното училище до нас да бъде отворено, ние се знаем, там се гласува. Истински се надявам вие да знаете за съществуването на един огромен доброволчески корпус в чужбина, който се занимава с провеждането и организирането на изборите. Става дума в чужбина. Това са повече от 500 българи, живеещи на континента, които 2-3 месеца преди избори се активират и изнасят на плещите си цялата организация по изборите и благодарение на тях хората в чужбина могат да гласуват. Да, секции има в посолството, секции има в консулството, но там, оттам нататък са тези доброволци, които ходят, търсят помещения, свързват се с посолствата, посолствата одобрява помещенията, свързват се с сънародниците ни и информират ни за всичко. Така, второто ми предложение беше да стане възможно отваряне на все повече секции. Или да се отворят автоматично секциите, които са били вече на предишни избори. Знам, че 2014 година това са били възможно най-много секции. Тогава процента на гласуващите е бил най-висок. Тоест, моите предложения са пощенското гласуване, повече секции или автоматично отваряне на секции. Съжалявам, че трябва да го водим толкова късно този разговор, при положение, че 2018 е внесен закон за гласуване по почта и за електронно гласуване, но никой не му обръща внимание и никой не е гласувал и не го е приятел. Не знам дали не е крайно късно в момента да водим тези разговори. Стискам палци да можете да убедите така наречената законодателна власт да отвори този изборен кодекс и да направи така нужната промяна, поне гласуване по почтата. Благодаря ви. Българската общност става силна, става много организирана и влиятелна и трябва да се използва за бъдещето на България и вие сте го започнали този процес. Благодаря ви, оставам на разположение за въпроса. Благодаря за казаното от вас, за вашия призив. Институциите показаха и в България и света, че са ангажирани, повтарям още веднъж, по време на криза да се вземат бързи решения и да се свършат така нещата, че дълго отлагани с годините проблеми да се решат в рамките на седмици. Така стана и с образованието, така нареченото електронно образование. Аз се надявам, че институциите в България ще подходят отговорно, така че да дадат възможност на нашите сънародници да гласуват дистанционно. Сега е момента в криза, наистина, да покажем отговорност и експедитивност и че можем да мислим държавнически да решаваме тези въпроси. Господин президент, госпожо вице-президент, въпроси към господин Пеканов и госпожа Демен. Добре, благодаря ви. Господин Нишан Джангузян живее от 22 години в Великобритания и завършва университета в Кингстън. Той е с дългогодишен опит в държавната общинска администрация в Лондон, като в момента работи за едно от най-големите кметства в Лондон, това е кметството в Брент, създател на Българския център за социална интеграция и култура в Лондон. Господин Джангузян, имате думата ви. Тя трябва да се включи.
Аз ще помоля госпожа Димова да се изключи от сетемите за момент. Госпожа Спирова? Първият проблем няма как да се свържем за момент за господин Джамбизански, това при мен като госпожа Спирова. Имаме магистратура по криминология в Оксфорд, където дипломната работа е по произхода на българската мафия и е присъден от ниче за това нещо. Редактор в Лондонско юридическо издателство, журналист с международни награди за журналистика, публикува в The Economist и Al Jazeera, работи като преводач и готовен кореспондент на българските медии по процеса на Брекзит. Доброволец, организатор на изборния процес пред българите в Великобритания от 2013 година насам. Госпожо Спиро, заповядайте. Благодаря за свикването на тази среща, която е наистина от огромно значение в създалата се ситуация. Ще се постарая да бъда възможно най-кратка. Ситуацията в Великобритания е обект на голям новинарски интерес. Мисля, че всички сме чули, че от няколко дни Лондон е в извънредно положение и като цяло областта Англия, в която е концентрирана голяма част от българската диаспора тук, е под строг локдаун и мерките се засилват. Тази сутрин главният здравен съветник на правителството направи изявление, в което каза, че следващите няколко седмици до месеци ще бъдат критични. И в този смисъл ние нямаме основания за надежда, че март месец ще е добър месец на епидемиологията в Англия. В тази връзка, ако наистина нашият първи приоритет е безопасността на българските граждани, то наистина има поводи за притеснение. Това е от ключово значение. И тук не говорим само за здравето на българските граждани, които ще дадат своя дадат, които говорим за здравето на българските граждани, които сте заплатени символично от държавата, които на практика участници в избирателните секции. Как на тях ние в тази ситуация им казваме, че да бъдат изложени за понякога над 20 часа на рисковете, които са известни. Да речем на това, че наистина край тях ще минат стотици хора, отидат за един изключителен натиск от желаещи. Британия е от най-активно гласуващите. След всеки изминат изборен процес, на който аз ставам свидетел, имаме експоненциален интерес, който се покачва. Тоест, ние не бихме могли да очакваме, че този интерес, особено след годината на политически вихър, която живяхме в България, този интерес ще е спаднал. Същевременно, ние се намираме не само в остра пандемична обстановка, която според мен и според последните данни няма да се промени достатъчно, за да ни успокои в следващите 2,5 месеца. Имаме и проблемът на избирателния кодекс, според който, тъй като Великобритания излезе от Европейския съюз, ние можем да отворим само 35 избирателни секции на територията на страната. Това е невъзможно. Казвам го с цялата сериозност, на която съм способна. На последните избори имахме около и даже над 50 секции. Ако нашата идея е, че на всяка цена трябва да избегнем струпвания, за да може все пак да окуражим хората първо да са избирателно активни и второ наистина да захвърлят всичко и да бъдат част от тежкият избирателен процес като членове на комисии, то ние не бихме могли да ги накараме да направят това само с 35 секции, защото струпването от една страна на хора в регионални секции ще се увеличи, а от друга ние говорим за сериозна дискриминация на тези членове на нашата, на тези наши съграждани, които не живеят в Англия, да речем, или в големи градове в метрополиса. В Лондон струпването на хора навън всъщност доста строго се охранява от полицията. И трябва да се каже, че не е имало случай, в който пред посолството на Република България да няма дълги опашки, които в никакъв случай не са на дистанция 2 метра един от друг. Мисля, че не може да се очаква в тази ситуация това да може да бъде менажирано от когото и да било, особено от консулството и посолството, които работят с също така много ограничен кръг служители. Затова, за да
Бих казала също така, че друг проблем, който трябва да се обследва, наистина, вероятно от Външно министерство, е в кои държави факта, че трябва идващите отвън да се карантинират за 10 или 14 дни, ще създаде проблем на Външно министерство, което командирова, както знаете, във всяка секция по един представител. Доколкото ми е известно, в Великобритания има специален начин тези хора да бъдат допуснати без да се карантинират, но да речем в Австралия препоръката на правителството е дори дипломатите да се карантинират. Тоест, може би е редно да се помисли в каква част от тези ситуации е редно България да подлага на риск и хората, които ще командирова в тази ситуация. Дали е възможно да бъдат идентифицирани хора, които са вече на местна почва и да бъдат упълномощени за това. В заключение ще кажа следното. Избирателният кодекс наистина дължи много на българите в чужбина. От една страна, конкретно за Великобритания, невъзможно е на една от най-активните диаспори, наброяваща над 200 000 души, да се очаква да гласуваме в 35 секции при отсъствието на всякакъв начин да гласуваме дистанционно. Затова пощенското гласуване, според мен, трябва да е приоритет не само по здравни, но и по конституционни причини и не може да се отлага повече. Не за друго, а защото, така или иначе, както знаем, дипломатическата поща се използва за да се докарат всички бюлетини от всички секции обратно в ЦИК в България. Не виждам защо този механизъм не може да се използва и за дистанционно гласуване. Нека да приключа, като кажа, че според мен за всички нас в чужбина са важни и други неща. Важен е, например, изграждането на многомандатен избирателен район чужбина, за да можем ние да имаме представители в българския парламент, които имат истинска яснота за това от какво се нуждаем ние и как можем по най-добър начин да допринасяме за развитието на България, където и да сме по света. И също така, време е да се помисли за това как българските граждани с двойно гражданство да могат да се кандидатират за представители в Народно събрание. Благодаря ви, надявам се да се чувахме. Госпожо Спирова, чувате ли ме? Да. Един въпрос. Понеже при гласуване по пощата от чужбина има два варианта. Единия е пощенските пликове, двойни, разбира се, да се пращат в страната по происход, както е България, а другия да се пращат към дипломатическото представителство на България в съответната страна. Според вас, кой вариант е удачния и ако има тази опция да се пращат примерно в посолството в Великобритания, ще има ли капацитет, понеже се очаква, както казвате, по-голяма избирателна активност, тези пликове да бъдат отчетени? Според мен за мнозина ще бъде доверието в системата ще бъде по-голямо, ако тези бюлетини се изпращат до дипломатическите представителства на страната. Това е нещото, което съм чувала в разговори с наши съграждани. Относно капацитета, пак казвам, специално в Великобритания имат много доброволци, които имат опит в броенето на бюлетини. И ако ние постъпим по този начин, много от тях ще могат да бъдат използвани от консулството и посолството в обработката на тези пощенски бюлетини, според мен без проблем. Благодаря. Госпожо вице-президент, въпроси от вашата страна? Да. Ами, имаме връзка като проблем с господин Нишан Джингозян. Заповядайте. Добре, явно, че пак има проблем. Преминаваме към следващата страна. Това е Германия. Господин Боташков живее от над 30 години в Германия, повечето от които е в Франкфурт на Майн, работи в различни местни мултифункционални финансови институции, занимава се с инвестиционен маркетинг и фирмени консултации. Господин Боташков, заповядайте. Трябва само да се включи.
Господин Боташков? Сега чувате ли ме? Да, чудесно. Още път, един път от начало, скъпите народници, честита нова година, нека да бъде по-добра от предишната, бъдете здрави, успехи и да имаме повод да усмихваме. Не мога да говоря за цяла Германия, тъй като вие знаете, че Германия като федерална република има много огромни разлики между различните бундеслендери. В рамките на една провинция има различни има големи разлики дори между големите градове в рамките на една провинция, така че да говоря за цяла Германия просто е невъзможно. В момента ситуацията е такава, че навсякъде е малко по-различно и локдауна и всички останали изисквания на централното и на местното правителство в практика се прилагат по корен, може би не коренно различни, но доста по-различни начини от буквално съседния град. Една голяма опасност за изборите или все още нещо, което не е съвсем ясно и изчистено как ще бъде по-нататък, е блокадата на хора в определени райони, където има много заразени от COVID-19, да не могат да излизат на повече от 15 км от населеното място, в което живеят. Звучи малко парадоксално за 21 век, но е така и наистина го има в някои области на Германия. По принцип, в Германия от не знам от колко години, но от много дълго време съществува гласуването по поща. Както колегата или други участник от Австрия показа плика, по същия начин предполагам е и в Австрия, както и в Германия, достатъчно време преди изборите се получават тези писма и човек има време да реши иска ли да гласува по поща или не. Ако иска да гласува по поща, може това да го стори и без проблем. От друга страна, избирателните секции, поне планът до сега е такъв, са разделени така, че да няма повече от 2500 избиратели на секция. Както и в България, така и в Германия, избирателите обикновено протичат физически в някое училище, в де-факто не е работен за училището ден. Що се отнася до нас, които живееме в Германия, нямам наистина голяма информация за това колко избирателни секции са предвидени, но във връзка с това, което казах и тези 15 км ограничение за пътуване от място, където живееме, може би трябва да се помисли за някакво решение, ако все пак не се направи избор по пощата, някакво решение, така че в местата, където има що-годе концентрация на български граждани, да може да се организира допълнителна избирателна секция. Смятам, че в момента немските власти са отворени към това да спомогнат за извършване на такива избори на страна членка на Европейския съюз, каквато е България. И не би трябвало да има някакви административни спънки в това да се вземе под, как да кажа, може би под наем, да се вземе една училищна сграда. От друга страна не се знае дали по това време, когато са изборите в България, т.е. българските избори, дали в Германия определеното училище няма да бъде затворено. На много места те са затворени, на други места са отворени. Де-факто необходима една сграда, в която да се отвори такава избирателна секция. Това може да бъде училище. Не съм наясно в организацията на избора, но може да бъде евентуално и детска градина. И както казах, в Германия все повече се набляга на това да се гласува по пощата и по-малко да се гласува, т.е. да има хората да отидат до изборната секция. Не мога да премълча факта, че реномето на гласуването по пощата във връзка с това, което се случи в Съединените американски щати, страхотно е намаляло. Хората дискутират навсякъде, просто обществото е разделено и се разделя все повече на тема какво става с моя глас, след като гласувам по пощата. Общо взето на 180 градуса са разпънати нещата. Не мога да го коментирам дали има истина в тези твърдения или няма. Нямам как да го проверя, но всичко това се базира на буквално току-що проведените избори в Съединените американски щати и цялата ситуация, която се разви след това. Това е което мога да кажа за Германия. Благодаря ви, господин Боташков. Следващия участник е госпожа
Диана Стоименова, член на ръководството на Българо-немското образователно дружество Буквар. Дружеството е настоятел и на неделното училище Буквар. Така че, госпожо Стоименова, заповядайте. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, благодаря за възможността да участвам в тази среща, която намирам за изключително важна. Чуваме ли се? Да. Както и господин Боташков спомена, а и също участниците преди мен, изключително е трудно в момента да се правят прогнози за това как ще протече пандемията в следващите месеци. Германия е в изключително тежко положение в момента. Регистрират се над 1000 смъртни случаи дневно. Прогнозите на Робърт Кох институт са все още неясни. Аз лично не съм голям оптимист, трябва да кажа. В тези условия, как си представяме изборите? Тук е момента да спомена, че в Германия тази година е година на супер избори. Т.е. ще се гласува за за парламент ще се гласува, също така и за провинциални парламенти в 6 провинции. Вече има направени постъпки, мисля, че в Райланд-Фалц ще се гласува съвсем скоро, през март месец. И там е въведена гласуване, законодателна промяна, която позволява да бъде проведено гласуването изцяло ексклузивно по почтата. В случай на извънредни епидемиологични обстоятелства, които са валидни за цялата провинция. Мисля, че същото е заложено и за провинция Саксония-Анхалт, но все още не е прието. Така че пак опираме до това, до което всички останали преди мен казаха. Гласуването по почтата е една чудесна алтернатива. В Германия, знаете, предполагам, живеят над 300 000 българи. Последните избори, ако се не лъжа, са се провеждали в 13 секции и на тях са гласували около 10 000 или малко над 10 000 българи. Това може сами да прецените какъв процент от хората, които имат право на глас, представлява. Крайно недостатъчно. Но и както господин Боташков каза, няма как да очакваме в 13 секции, които са всъщност в Германия, ситуацията е такава, че автоматично се отваря избирателна секция в дипломатическите представителства и за всяка допълнителна секция трябва да бъде поискано разрешение от местните власти. Проблема е, че това разрешение трябва да бъде поискано поне 2 месеца предварително, доколкото знам. Което пък влиза в конфликт с правилата за отваряне на избирателни секции по места допълнителни, т.е. трябва да се изпращат заявления за отваряне на допълнителни секции, те се взимат предвид при над 60, мисля, че бяха в последните избори, можеше да се отвори допълнителна секция. Това не се случи, защото пък изпуснахме сроковете в предместните власти. Аз съвсем спокойно мога да си представя, че гласуването в един град като Франкфурт, който консулството тук отговаря, консулския район е за над 100, да не казвам голяма дума, сигурно 150 000 човека. В една секция сами си представяте, че това няма как да се случи. Така че присъединявам се към всички участници преди мен. Смятам, че трябва да се направи нещо в посока гласуване по почтата. Иначе страшно много хора просто няма да могат да дадат своя вот. Благодаря ви. Благодаря, госпожо Стоименова. Господин Йосиф Давидов, журналист, кореспондент на БТА в Мадрид през 80-те години на миналия век и от тогава живее в Испания. Днес работи в вестника на българите в Испания Нова дума. Автор на книгата е репортер от минало време. Господин Давидов, чуваме ли се? Здравейте, чувате ли ме? Чудесно. При
преди всичко искам да благодаря на господин президента, на госпожа вице-президента за поканата за участието в тая среща. Мисля, че е важна. Дано има някакви положителни последици от нея. Много е трудно да се прогнозира положението с пандемията. В Испания, така както чух от досега за броя на на българите във Великобритания, в Германия, аз какво да кажа? Да кажа, че са 500 000? Не. Официално регистрираните българи в Испания са 128 000. Това са българите, които са се регистрирали в съответните кметства. Обаче има българи, които не са се регистрирали просто като европейски граждани, и посолството води така сметка на около 200-210 хиляди българи. Ние със сигурност във вестника знаем, че на последните парламентарни избори през 17-та година, български парламентарни избори, имащите право на глас в Испания бяха 120 хиляди. Това със сигурност го знаем, защото сме го проверявали от вестника. Испания, подобно на Германия, е държава близо до федералната. Всяка автономна област, правителството на всяка автономна област взима различни мерки в зависимост от епидемиологичната картина в момента. През лятото на 12 юли се проведоха избори за парламенти в автономна област Галиция, в автономна област Еускади, страната на баските. Обаче през лятото броя на заразените пред на 12 юли беше около 25 души на 100 000. В момента е над 350 души на 100 000. На 14 февруари ще има, са планирани избори в Каталуния. Може би те, пак парламентарни избори в Каталуния, броя на населението на Каталуния е колкото българското, даже малко повече, може би те ще ни дадат някакъв ориентир за март, април или май в България. Повтарям, положението на тревога национално е обявено до 9 май в Испания. Автономни области, като Кастилия и Лион, там около Сегопове, около Бургос и така нататък живеят много българи. Като Валенсианска автономна област са обявили, че техното ограничение, т.е. забраната на влизане и излизане от съответната автономна област, освен в екстрени случаи, ще важи до 9 май. Та в този смисъл аз не мога да правя никакви прогнози. Искам да подчертая, че гласуването по почтата, както в Галиция, така и в страната на баските, не увеличи броя на гласувалите. Изборната активност в Галиция беше около 50%, изборната активност в Еускади беше 59%. Тоест, долу-горе по-ниска, отколкото в нормални условия. Според мен, не можем да очакваме голяма изборна активност. Мисля, в Испания сме следили всички избори през последните 20 години вестник. Имало е близо 50 секции. Имало е само 3 или 13 секции. Винаги изборната активност на българите е била някъде между 8 и 10%. Защо? Направихме една анкета сред българите в Испания със следния въпрос. Да има ли референдум за промяна на избирателната система от нас
и въвеждане на електронно гласуване. 92%, 90,8% от анкетираните отговориха да. 5,2% отговориха не. Само 2% казаха, че не ги интересува. Аз мисля, според изчисленията на професор Константинов, в чужбина живеят 1 400 000 българи. Не знам дали са толкова, но да са, приемам, че са толкова. Долу-горе това е населението на София. София има 42 парламентарни мандата. Оставям другите страни. Взимам Испания. 120 000 гласоподаватели. Плевен. Долу-горе това е населението. Има 9 мандата. До момента, до който не се реши създаването на райони чужбина, изборни райони чужбина, подобно на Румъния, например, няма да има висока изборна активност в Испания. Не знам за другите страни, не се наемам да говоря, макар че знам обобщените данни, че изборната активност на българите в чужбина трудно надхвърля 10%. Последно. Освен вестника на българите в чужбина, ние издавахме до пандемията и седмичник на румънски в Испания. Те са втората по многобройност национална група след марокански. В Румъния, освен че имат Министерство на диаспората, а не агенция, както е при нас, Министерство, освен че това Министерство стимулира местните дружества, асоциации, медии и така нататък, има създадени райони в чужбина. Наш сътрудник от румънския вестник, но и в Испания се нарича, т.е. ние в Испания, наш сътрудник на вестника се кандидатира и на миналите парламентарни избори беше избран от един от районите, европейските райони чужбина. Той успя в румънския парламент да убеди няколко партии, техните депутати естествено, прокараха закон за почти безплатно консулско почти безплатни консулски услуги, за стимулиране на културно-просветните асоциации, за стимулиране на медиите и на училищата. Предполагам, че Диана ще говори повече по въпроса за училищата. Българските училища, най-големия брой в чужбина са в Испания. Тя ще говори и за асоциациите. Но искам да приключа с тия три предложения. Аз не вярвам, че гласуването по почтата, по какъвто и да е вариант, дали ще се пращат пликовете до посолството или директно до ЦИК, не вярвам, че те ще променят активността. Защо? Защото има да се извършва едно действие, да се поиска, нали, за да се подаде заявление и да се поиска тая бюлетина. Каталанците от месец и половина, преди Коледа, всеки ден в националната телевизия пускат реклама за гласуване по почтата за тези каталански, които живеят извън Каталуния. Все едно българи, които живеят извън България. Всеки ден. Не съм много убеден. Изборите в Румъния, последните парламентарно, показаха, че гласуването по почтата не увеличи тяхната активност. Моите две конкретни предложения са: едното е почти невъзможно сега да се създаде. Създаване на изборни избирателни райони в чужбина. Мисля, че е нереалистично да се иска от този парламент да създаде такъв
такива райони, макар че това предложение е правено преди 10-15 години, няколко вице-президента поемаха ангажименти и така нататък. Но второто ми предложение, което е по-горещо, така да го нарека, за електронното гласуване, мисля, че може, че този парламент би могъл да го приеме. Ако има електронно гласуване, от разговорите, които водим с нашите читатели, приятели и така нататък българи, мисля, че активността ще се увеличи два пъти. Госпожо вице-президент, господин президент, обърнете внимание на изборния закон. Знаят ли българите в чужбина при кого отиват неговите гласове? Той гласува за партията Х или Y, според българския кодекс, изборен кодекс, тия гласове се разпределят там някъде. Обърнете внимание на този въпрос и вижте дали може да се реши проблема с електронното гласуване. Благодаря ви за вниманието, пожелавам. Моля? Благодарим и ние. Благодарим и ние. Беше важно това, което го казах. Следващия участник е госпожа Диана Иванова, живее в Испания от 25 години, директор на училище в Мадрид и председател на асоциация Тангра, която цели интегрирането на българите в испанското общество, съхраняването на българските културни традиции и развитието на талантите от българската общност. Организира фестивал Аз съм българче с деца от целия свят. Госпожо Иванова. Чуваме ли се, госпожо Иванова? Успяваме да се чуем. Чувате ли? Чуваме се, да. Така. Благодаря ли и от мое име за възможността. Чао съм от Афония. Благодаря също за възможността да бъда на тази среща. Благодаря ви, господин президент и госпожа вице-президентката. След толкова щателна информация, казана от господин Давидов, аз просто ще говоря много по-малко. Да, наистина ще обърна внимание, че много малко ме допълня. В изминалите години много българските училища бяха поели ангажимента за създаването на така наречените секции, за избирателните секции. Но с времето, чувствайки се пренебрегнати или пък имало неща, които са ги разочаровали, то желанието им за тези организации е доста изтинало. И може би също трябва да се уточни факта, че тези българи, които са почти 200 хиляди в Испания, са пръснати в над 50 населени места. Едва ли е възможно да се направят тези избирателни секции в Испания и да може да се организират изборите, както предни години. За това, че според мене, вярно, всички избиратели искат да бъдат сигурни, че тяхния глас отива на определеното място и ще бъде отчитан, тъй като трябва да бъде. Може би трябва наистина да се използва опит вече от предишни години и от предишни страни, които са използвали този начин за гласуване. Имам предвид по почтата, но да се направи истински форма, която да създаде сигурност, че тяхния избирателен глас, тяхния глас ще отиде на място, където те искат. Вярно, че е много кратко времето, но ако колкото и да бъдат малко в дадени малки градчета и селца българите, пръснати в Испания, то навсякъде има кметства. Ако чрез кметствата се спомогне и се направи разпространение на този
документ на листа за гласуване, то тогава ще имат облекчение. Но пак, както каза и господин Давидов, им е необходимо да направят едно действие, да отидат и да вземат избирателния лист. Мисля, че това ще бъде трудно, но според мен, моето мнение е, че това е варианта в тази сложна ситуация на пандемия и на несигурност, кой как може да се движи, да бъде варианта за гласуване на българските избори. Това е моето мнение. А училищата е много трудно да се използват, защото по-голямата част от училищата в момента са в онлайн, тъй като българските неделни училища в Испания се водят като извънкласна форма, а в момента на пандемия извънкласните форми не се провеждат. Тоест всички, които са в училища, не ги пущат в сградите. Трябва да се намери друга форма за тези сгради, за да се използват, за да има такива избирателни секции. Така че, без повече да удължавам моето време, аз казвам позицията си, че трябва, мисля се, че това е най-оптималният вариант да се изпращат по поща гласовете, но наистина трябва да бъде измислена добре схемата и системата, за да бъдат сигурни българските избиратели, че гласа им отива на място. Благодаря ви. Благодаря и на вас, госпожо Иванова. Следващия участник е госпожа Лилия Тенев от Канада, директор финансово планиране и анализ в канадски компании, дипломиран счетоводител, професионален счетоводител, завършил бизнес икономика в университета в Йорк в Торонто. Госпожо Тенев. Благодаря. Там ще моля да... Благодаря, че търсите мнението на българите в чужбина за един толкова важен за всички ни процес, а именно провеждането на честни, прозрачни и възможно най-безопасни избори. Силно се надявам, че предложенията, които ще изложа, биха ви помогнали да сформирате мнение и план как едни избори в България биха се провели в тази безпрецедентна обстановка. Първо ще ви информирам за сегашната епидемична обстановка в Канада и ще наблегна на провинция Онтарио, в която живеят най-много българи. След това искам да споделя някои най-добри практики за здравни мерки и промени, които Elections Canada, което е българското ЦИК, обмислят в случай, че се свикат избори в Канада тази година. И накрая ще завърша с някои мои предложения за евентуални промени в сегашния процес и организация на провеждане на изборите в България. Към днешна дата провинция Онтарио с над 16 милиона жители е в пълен локдаун. Включително всички учебни заведения са затворени. Това означава, че само места определени като от първа необходимост, могат да обслужват населението, спазвайки много ясни и разписани здравеопазни мерки. Тези общи мерки вече се използват и в България. Искам да кажа обаче, че всяко не е спазване на тези мерки води до много сериозни финансови глоби и евентуално съдебни последици. Министерството на здравеопазването в Канада излезе с една прогноза, и към днешна дата тази прогноза е за пик на втората вълна на заразата около първата седмица на месец февруари и постепенно понижаване на хората с тази зараза е към края на месец февруари. Само искам да вметна, че тази прогноза е направена, взимайки се в предвид броят вакцинирани дневно жители. Както знаете, Канада е една от държавите, които започна първа да вакцинира своите жители. Като се счита, че целта от 40 000 дози на ден е достигната. В противен случай има вероятност периода на локдаун да се удължи, което наистина да доведе до значителни мобилни затруднения в изборния ден.
Сега искам да споделя някои така най-добри практики за евентуални избори в Канада и как те биха се провели. Както знаете, либералната партия на Джастин Трудо управлява в малцинство, което означава, че избори на федерално ниво могат да се свикат по всяко време. Поради тази причина, като част от дейностите си за готовност, Elections Canada разработва нов оперативен план за провеждане на избори в контекста на пандемия. Сегашният закон на изборите в Канада очертава редица възможности за гласуване, включително гласуване на деня в изборите, предварително гласуване, гласуване по почтата и гласуване в офис на Elections Canada. Въпреки, че тези опции ще останат на разположение, пандемията ще окаже влияние върху начина, по който могат те да бъдат проведени. След много внимателен вътрешен анализ, главният избирателен директор и неговият екип одобриха поредици от административни промени, целящи безопасността и целостта на изборния процес. Някои от тези промени са прилагане на, разбира се, физическо дистанциране, набиране на маски, лични предпазни средства и моливи за еднократна употреба, увеличаване на капацитета на системата за гласуване по почтата, разширяване на възможността за подвижни секции и въвеждане на виртуални информационни видеа за всички, включително и за избирателите, които могат да участват в деня на избори. Също така се обмисля изборите да се проведат в 2 дни. Искам да подчертая обаче, че канадските власти не са излезли с официално становище как ще гласуват хората под карантина, но вариант за освобождаване от карантина за да гласуват е изключен. Как канадските граждани гласуват извън страната? Канадските граждани, които живеят в чужбина, могат да кандидатстват да бъдат включени в Международния регистр на избирателите, които им позволяват да гласуват чрез специална бюлетина по почтата. След като името е регистрирано в Международния регистр на избирателите, се изпраща писмо на адреса, който те са посочили, за одобрение. Всичко става много бързо. Искам също така да вметна, че Elections Canada не обмисля въвеждането на електронно гласуване, защото прилагането на такова ще изисква значително планиране и тестване, за да се гарантира поверителността и надежността на гласуването. Сега, за българите в чужбина електронното гласуване остава най-удачният и най-удобен метод. Вторият най-добър вариант е, разбира се, гласуване по почтата, но това гласуване да стане чрез въвеждане на подобен международен регистър, където избирателите могат да получат потвърждение, че техният вот е приет и за кой са гласували. Трябва да имат този вид контрол. И ако някой още се съмнява в този вариант гласуване по почта, само искам да ви кажа едни данни. На последните федерални избори в Онтарио през 2019 година са гласували 18,3 милиона канадски граждани, което прави 67% от избиратели. И над 39% от канадските граждани извън страната са гласували чрез по почтата, което се счита за рекорд. В България, в сравнение с България, 54% от избиратели са гласували през последните парламентарни избори през 2017 година и само 108 000 души са гласували от чужбина. Така че въвеждането на такъв вариант за гласуване по почтата, според мен, няма да навреди, ако не само ще помогне тези 108 000 души да бъдат увеличени. Сега искам да направя няколко препоръки за провеждане на изборите в България. Разбира се, ЦИК трябва да направи много подробен анализ на причините, довели до само 108 000 българи от чужбина да гласуват,
и да излезнат с официална кампания как ще направят процеса по-лесен за българите в чужбина. Към днешна дата онлайн портал, където да се провери дали името на избирателите фигурира в избирателния списък, липсва. Оставени сме с едни дълги листовки и протоколи, които трябва да се чете и в това време на пандемия, мисля, че е абсолютно неудачно. Тоест, ние не можем по никакъв електронен път да проверим дали имаме първо право да гласуваме. И ако има направен вече такъв онлайн портал, той трябва да бъде достъпен целогодишно и лесно откриваем. Да дадам, например, в Канада, където на страницата на Elections Canada аз мога да проверя до в рамките на 30 секунди дали моето име фигурира в избирателния списък. И ако случайно не фигурирам, аз в рамките на 10 минути мога да попълня електронно заявление и да получа електронно потвърждение от Elections Canada след проверка на моите лични данни. Този онлайн портал е достъпен 24 часа, 365 дена в годината, независимо дали е изборна година или не. Също така предлагам частта от избирателния кодекс, отнасяща се до избирателните секции извън страната, да бъде премахнат напълно. Вярвам, че с навлизането на дигиталните услуги в България, практиката за събиране на определен брой подписи в пандемия не ми се струва логично. Според мен бъдещето на България е в модернизиране на избирателния процес. Предлагам още и условието за прибиваване на настоящ адрес от 6 месеца също така да отпадне. Тоест, ако някой се премести на ново място преди една седмица, то би трябвало, нали, лесно и бързо името му да фигурира в избирателния списък на новото място. Половин годишно ограничение не ми се струва логично. Много е механично упражнението на записване и отписване в или от избирателни списъци и човешки грешки, съвпътващи този процес, ще бъдат премахнати с въвеждането на такъв онлайн портал, където избирателя сам може да промени адрес. Друго предложение, което имаме, е да се изчистят и актуализират изборните списъци с премахването на мъртвите души и да има независим одит да се увери, че това е направено. Също така предлагам и всички избирателни секции да са в училища, както е в Канада, или спортни съоръжения, които да могат да осигурят спазването на дистанция. Също така да отпадне условието за образуване на секция от до 1000 души и това значително ще улесни логистиката при получаването и броенето на бюлетини, ще засили контрола върху процеса и ще намали необходимостта за набиране на наблюдатели и застъпници във всяка секция. Тоест, предлагам да се консолидират по-малките секции в една по-голяма, обхващаща повече избиратели. Всяко броене на бюлетините да бъде направено на място в избирателните секции в края на изборния ден, на затворени врати, а не да се изнасят с чували. На броенето да присъстват освен членовете на комисията, застъпници и наблюдатели и след като приключи броенето, резултатите да се изпращат електронно или чрез компютър, или чрез мобилна апликация в реално време и до медиите, както се прави в Канада. Този метод ще намали риска за злоупотреби по време на транспорта на чувалите и ще намали личния контакт при предаване и вземане на протоколи. Госпожо Тенев. Предлагам също така да се въведе като изискване използване. Госпожо Тенев, молбата ме да се учим по това как ще бъдат организирани изборите в чужбина, за българите в чужбина. За това как ще бъдат организирани изборите в България, има достатъчно много консултативни срещи, които бяха проведени и предложения има наистина страшно много. Да. Моля ви все пак да се съсредоточим. Само за финал, ако тези промени са направени изпитват много трудности да отидат и да гласуват, всичко е много механично и трябва да се направи портал, в който ние в реално време може да имаме достъп до
до нашата информация. Благодаря. Благодаря. Аз ще помоля само да се изключите микрофона. Следващия участник е господин Гаджоков, дипломиран инженер по компютърни технологии от Техническия университет в София, системен инженер и старши консулт консултант по киберсигурност в Торонто, Канада. Един от гражданските активни българи в Канада повече от 20 години. Автор на редица инициативи и електронни приложения във връзка с обличаване на изборните права на българите зад граница и електронно гласуване. IT специалист. Господин Гаджоков. Благодаря, уважаеми господин президент и госпожо вице-президент. Благодаря за инициативата и възможността за участие. Уважаеми сънародници, радвам се да бъдем заедно отново, да се опитаме да направим нещо полезно за една по-добра България. По първия въпрос искам да кажа следното. Нужно е дистанционно гласуване и предвид това колко сложно е все пак електронното гласуване и какво е нивото на доверие в него, в обществото може би наистина най-удачно е да се наблегне на пощенско гласуване, гласуване по пощата. Това е изключително нужно. Шансовете, госпожа Тенев говори много подробно за Канада, ще кажа само накратко, че шансовете да има свободно движение в Канада дори през май месец, когато е последната дата, на която по сегашен закон може да се проведе изборите, то със специално решение на господин президента, са много малки. Най-много българи живеят в провинциите Онтарио и Квебек, където са и най-строгите мерки заради най-голямо разпространение на вируса. Дистанционното гласуване е нужно не само заради пандемията. Аз ще дам пример с изборите за президент. Последните избори за президент и референдум в Торонто, когато имаше стотици, може би и 1000 не успели да гласуват заради липса на капацитет, заради невъзможността да успеят да влязат да гласуват. Говорим за часове чакане, хора чакаха по 3 часа и не успяха да гласуват. Има законопроект, който е внесен за гласуване по почтата още от преди 2 години в Народното събрание, не му обърнато достатъчно внимание. Ние не трябва да се спираме пред притесненията на гражданите за гласуване по почтата. Такива винаги ще има, но вече има много огромен опит по света и в този смисъл трябва да се направи една образователна кампания, за да може да се повиши доверието на хората в гласуването по почтата, където да се обясни подробно изборния процес. Например, много хора не знаят, че в национални избори гласове се броят на място в ЦИК, в секционните избирателни комисии, не непременно в чували, които се носят в районните избирателни комисии или Централната избирателна комисия. Но това са подробности. Нещо повече, има съвсем пресен опит с близка и съседна на нам страна, това е Румъния. Техният опит, включително и самия закон, може да се приложи вероятно в голяма степен за България. Основното, което трябва да се направи, е да се видят кои са аналогиите между органите, описани в този закон в Румъния и тези в България. Иначе самите процедури са явно отработени, ние може да ги прегледаме и едва ли има нещо пропуснато, особено, че те бяха използвани да се проведат изборите в Румъния и участваха доста румънци от чужбина. Едва ли има някакви съществени особености, свързани с различията между България и Румъния. Разбира се, това е някакъв труд, който трябва да се положи. Нещо повече обаче, нещо, което може би малцина тук знаят, от 2013 година има всъщност електронна регистрация, на практика електронна регистрация за гласуване на българите в чужбина. Тя е за сега само за събиране на заявления за гласуване в чужбина, за да може да се реши къде да се образува секция. Но тя много лесно може да бъде преобразувана в такава, да бъде всъщност приложение за поискване на гласуване в чужбина, за това, което говориха много участници преди, заявление за това, че даден гражданин в чужбина иска да гласува в чужбина, където той да това приложение вече работи с Централната избирателна комисия, получавате отговор веднага по SMS, че ви е прието запитването, разбира се, това може да се доработи и оттам съответните консулства автоматично да получат някакви имейли, с които да изпратят дали ще бъде консулства, дали Централната избирателна комисия, самите писма с бюлетините. Това е едно предимство, което може да подобри много скоростта на приемане на един закон за гласуване по почта, защото ще улесни специално за българите в чужбина, защото ще улесни подаването на желанието, на заявлението за гласуване в чужбина. Истическите документи, както каза госпожа вице-президента, през октомври научих, че Министерството на външните работи е обявило още през 2019 за електронно, за сайт, интернет сайт за електронно подаване на документи, но този сайт не работеше.
Получих обещание от Министерството на външните работи, че скоро системата ще бъде завършена, но тя все още не работи. Ако това нещо бъде направено на време, много българи вече няма да се притесняват за това нещо, но разбира се, много важен въпрос е с това удължаване на валидността на документите във връзка с изборите. Това е изключително важно, защото много хора ще бъдат отблъснати, ако по съвсем формален повод, заради това, че са им изтекли документите няколко дни или няколко месеца преди изборите, те бъдат отблъснати и не могат да гласуват. Пликовете с вота, пращането на пликовете с вота, дали ще е в местното консулство и посолство, да, има някакво усещане на българската общност, че ще е по-сигурно, ако те бъдат пратени до местното консулство и посолство и след това с дипломатическа поща да, или с дипломатическа поща да бъдат закарани в България в ЦИК, за да бъдат преброени, или може би да има избирателни комисии в самите консулства, което обаче ще създаде някаква степен на недоверие, защото заради пандемията отново кои други хора ще могат да присъстват, да наблюдават, става по-сложно. В Торонто, при присъствие на гласуване, специално ще има и друг нов проблем. Местните власти за пръв път се съгласиха на последните избори, които България проведе в чужбина, да има отваряне на секции без да има поне почетен консул на България в дадено населено място. Това е като изключение. Не е вкарано в законодателство на Канада, така че ще трябва всеки ден, всеки път да се борим да отвиваме тази възможност, което също е един проблем. Гласуването в чужбина трябва да бъде много сериозно рекламирано в българските общности, както подчертаха няколко участници. Специално сайтовете на българските медии могат технологично да правят фокусирана реклама за българите в чужбина. Когато аз зареждам сайта на някаква българска телевизия, има технологични начини този сайт автоматично да разбира, че го зарежда някой от чужбина и съответно да пусне една реклама за гласуване в чужбина. Тези неща са елементарни от технологична гледна точка. По втория въпрос, дългосрочно, какво трябва да направим? Аз мисля, че повечето хора обхванаха темата. Това са избирателен район чужбина. Самите депутати, които представляват българите в чужбина, е в един момент да станат българи от чужбина, да бъдат избрани българи от чужбина за такива депутати в този избирателен район чужбина. И една промяна, която вероятно ще бъде трудно направена, тя е за в нашето законодателство. Това е от 40 държави в Европа. Само в две, поне последно, доколкото аз проверях преди няколко години, само в две има забрана за двойни граждани на тези държави да бъдат депутати. Едната е Украина, другата е България. Това нещо трябва също да бъде взето предвид. В съвременния свят съмненията за лоялността на гражданите, според мен, не е на дневен ред. Ние сме лоялни на България и на други държави, в които живеем, но тук не говорим за такива сериозни проблеми, като национални интереси, които могат да бъдат нарушени заради нашата лоялност. Това е което аз исках да кажа, затова искам да съм кратък, за да мога да дам време на всички останали, ако има въпроси на същата сега. Благодаря, господин Гаджоков. За сега няма въпроси. Следващия участник е господин Андрей Ненов. От 16 години живее в САЩ, където работи за няколко компании като IT-специалист. Към момента е последната година е веб менеджер в компания. Благодаря, господин Ненов. Здравейте, благодаря на всички за предоставената възможност. Господин президент, госпожо вице-президент, уважаеми съграждани, искам да изложа своите виждания за това как тече гласуването в Съединените щати и не само в Съединените щати, но и в други държави по света. Аз работя от близо 30 години в областта на IT, като се занимавам от 90-та година с избори. Участвал съм в изборите през 90-та, през 97-та, през 2001-та, през 2005-та. От 16-17 години съм в Съединените щати и имам привилегията да съм бил и тук и да гласувам на избори както в щатите, така и в България, както за американски представители, така и за български представители. Имам кратка презентация, не знам дали е удобно да я покажа. Тя е на PowerPoint. Възможно ли е в момента? Разбира се, да. Не ви чувам. Да, разбира се. Представете презентацията, кубичите. Така. Вижда ли се добре? Правам, че да. Българи в Америка.
изборите след 2017 година. Чил съм броят на гласували, както виждате в повечето щати и градове, гласувалите не разминават около 200-300 души. Като за нашия щат, в който живее Колорадо, имаме около 2000 души българи, от които гласуват около 10%. В Чикаго, който е най-големият район с българи в Америка, гласувалите на обикновени избори не надминават повече от 3000 души. Господин Денов, за съжаление, не виждаме презентацията ви. Извинявам се. Сега е добре. Така, на гласувалите по отделни щати. В Джаксънвил виждате се сравнително малко, Лос-Анджелис са около 500 души, Лас-Вегас, Чикаго, Колорадо, Далас. В повечето случаи гласуват не повече от 5 до 10% от хората, които са българи в съответния район. Ограниченията за COVID-19, ограниченията по щати съм ги представил тук на тази карта, извадена е преди 2 дена от New York Times. В повечето щати има ограничения в Вашингтон, Орегон, Калифорния, Ню Мексико, Илинойс. Почти всичко е затворено. Има се предвид повечето бизнеси. Аз лично от 10 месеца работя в откъщи. В много щати са отворени, но това, което е отворено, са основни бизнеси, като лекарски кабинети, тук там е училища, повечето бизнеси, като барове, ресторанти и така нататък, в много от щатите са затворени и ограниченията са сериозни. Аз лично не очаквам до следващите 2-3 месеца да отпаднат тези ограничения, да има възможност за гласуване в малки тясни помещения за българите в чужбина. Както ще ги видите, ето тук на тази графия, ограниченията за Колорадо, ограниченията за Ню Йорк. На предишната графика бяха ограниченията за Илинойс. Виждате нарастване на случаите на коронавирус, което означава, че в следващите месечици, въпреки бързото вакциниране на хората, ще има все повече и повече ограничения. Решение. Българите в чужбина и най-вече в Америка имат нужда от работеща българска държава. Какво имам предвид това? Аз благодаря на госпожа Йотова за споменаването на документите за самоличност. Последните години документите за самоличност за българите в Америка се оказват огромен проблем, защото те са свързани преди всичко с пътуване и трябва да стигнеш до консулството, за да си извадиш документ за самоличност. Това означава, че за един човек, който живее в Колорадо със семейството му, той трябва да отиде до Чикаго или Ню Йорк и цената за това нещо ще отнеме поне 1000 до 1500 долара плюс 2 дена разкарване. Пътуването до консулството е проблем. Отделно, че трябва да се вземат поне един или два дена отпуска. И разбира се, един от най-големите парадокси в българската система е, че българските консулства почиват и на американските празници, и на българските празници. Отделно от това не работят събота и неделя. И ако ти трябва да се извадиш документ за самоличност, ти трябва да пътуваш в делничен ден, да липсваш от работа и така нататък. Това е нещо, което трябва да бъде променено. Аз съм организирал за последните 5 години, може би 2 или 3 мобилни консулски услуги тук в Денвър и процесът беше ефективен. До преди година и половина, когато бях уведомен от консулството, че поради технически причини, именно липса на техника, не могат да бъдат организирани повече консулски, мобилни консулски услуги, ще трябва да чакаме. Това е едно решение, което смятам, че трябва да се приложи почти незабавно, защото изисква техника за не повече от 1000-2000 долара, един автомобил и двама консулски служители, които да обиколят за 1-2 месеца всички български големи градове в Америка и да извършат необходимата регистрация. Просто, ефективно и финансово осигурено, тъй като документите струват по минимум 50-100 долара на човек, което може да се покрие изцяло, да не казвам, че може да донесе печала. Това е нещо, което говори с българския консул и преди около 3 години дори заедно с него разработих онлайн система за регистрация на хората, които желаят да гласуват, защото, за които искат да си извадят документите, защото
се оказа, че Българското външно министерство и такова нещо няма. Отнеми може би ден и половина да я направя и в демо вариант я пуснахме, работеше, но никакъв интерес към нея. Някой ден може би това ще бъде въведено. Виждате тук официалните празници на посолството на България и виждате как се празнува по всяко време, когато може да се празнува. Така, минаваме към възможностите решения за гласуване в щатите. Досегашният вариант за гласуване в локална секция, аз мога да кажа, че е най-надежният, достоверен и качествен метод за гласуване на български граждани. Един човек, за да даде, своя глас, трябва да бъде насаме със съвестта си и да бъде оставен за кратко, така че той да е ясно с това, което прави. Всяко нарушаване на тази самостоятелност може да доведе до изкривяване на изборите. До този момент аз съм 100% убеден, че изборите в Съединените щати в почти всички секции са провеждани честно и тук практически такива неща, като купуване на гласове, измами и така нататък няма. В момента, в който в една секция има повече от 2 или 3 представени партии, въпросът е решен. На предишните избори имаше проблеми заради това, че външно министерство трябваше да изпраща служители. Аз мятам, че това нещо е абсолютно ненужно с колегите от организацията, която доброволната организация Българите в чужбина, която подготвяме тези избори, сме убедени, че тези избори могат да бъдат проведени изцяло на местна почва, с местни активисти. Просто е необходимо да има представители на поне 3 или 4 партии и изборите ще бъдат достатъчно честни. Аз съм бил председател няколко пъти на изборна комисия, член на изборна комисия, участвал съм и като наблюдател, знам какво се случва. Това обаче, което трябва да се случи е да има изборни райони в чужбина, и то не един, а два или три, защото българите са много, за да има реално представителство на тези хора. И второто нещо, което трябва да се случи, разбира се, за промяна на гласуването е, трябва да се позволи онлайн да се предават изборното гласуване в отделните райони. Възможностите за гласуване в локална секция на следващите избори ще бъдат много ограничени, поради това, че епидемията ще учини много трудно. Следващите 2-3 месеца на вакцинацията едва ще обхване повече от 40% от населението в Съединените щати. И времето за гласуване от 1 до 3 минути на човек при препълнени помещения, аз знам как беше на предишните избори, когато въпреки, че минаха само 200-220 души, аз като председател на секция не може да си поемя въздух в малкото помещение, защото те в крайна сметка са ограничени като размер. Тоест този вариант отпада и с оглед на това, че тук ще е студено още дълго време, не мога да кажа, че до март-април месец е много трудно да се направи гласуване в затворено помещение. Аз няма да забравя, преди няколко години голямата ми дъщеря имаше абитуриентски бал, валя сняг в средата на месец май. Аз имам едно предложение, тъй като човек, който се занимава с интернет технологии, най-вече с електронно сплащане и e-commerce, се занимавам с тези неща от повече от 20 години и мисля, че има някакъв вариант за гласуване, който да е по-иновативен, но който да създаде решение, което би могло да бъде приложено поне за щатите, може би и за Канада. А именно, създава се регистър на желаещите да гласуват по местоживеене, като заявленията се подават лично онлайн. Задължително при регистрацията автоматично се сверява адреса на заявителя, да отговаря на първо регистрите на МВР, има при подаване на заявление на паспорт се изисква адрес в чужбина, или регистриращия заплаща с кредитна карта минималната сума, примерно 1 долар, за да се удостовери по ZIP или така наречения пощенски код, че лицето пребива на съответния адрес. Плащането може да бъде възстановено в последствие. Аз лично нямам никакъв проблем да платя 1 или 2 долара, а ако някой има проблем, няма проблем държавата да му възстановя. Но идеята на това нещо е, че гласуването с подаване на заявление не бива да става така, както се случваше последните 10-15 години. Аз лично съм подавал сигнали на ЦИК, когато в една съседна на България държава се случваше подаване на заявления на много хора от една локация. Това нещо трябва да бъде избегнато и трябва всеки човек лично, самостоятелно да може да подаде заявление за гласуване. Когато това нещо се обвърже с кредитна карта, която е документ за самоличност в известна степен и с плащане, няма как да се манипулира ZIP кода и да се манипулира мястото, защото никой няма да се предостави кредитната карта на случайно лице, за да прави, така да се каже, мошенничество от негова страна.
Бюлетините представляват един чемпионски хартия с кандидатите, като накрая се остава префорирана за отписване част с името на населеното място на гласоподавателя. Тези бюлетини се разпечатват централизирано от Българска народна банка. Знам, че имат много добра система и печатница с съответния воден знак. Изпращат се по почтата в Съединените щати или в други държави. И в деня на изборния ден може да се направи гласуване, което, при което секцията да бъде изнесена извън помещението. По предварителните списъци, които ще бъдат регистрираните кандидати, лицето отива, подава бюлетината, къса отрязъка, който има неговото име, другата част в затворен вид е пуска в кутията за гласуване, отбелязва се неговото гласуване, може и с печат, и той по живо поздраве се заминава. Времето за гласуване, тази система е тествахме тук, би била 15-20 секунди на човек, което означава, че практически може да се приложи много лесно, няма да има струпване на хора, а да не приказвам, че може да се организира и като културно събитие и изборите да бъдат празник, в който хората да се почерпат наблизо, да се събърят, да се видят и така нататък. Всички други варианти, като гласуване по почтата, машинно гласуване и така нататък, за мен вече са крайно несигурни и упременени с възможност за манипулация. С оглед на събитията, които се случиха последните месеци, тъй като аз лично имах възможността да присъствам и да гласувам в Съединените щати, мисля, че за една държава като щатите, в която пощенската служба е институция и е с изключително висока надежност, може би е възможно гласуване по почтата и за бъдеще. За България аз лично не бих си изпратил документите по почта по никакъв начин. Разбира се, бих могъл да ги получа, защото в Съединените щати повечето българи живеем разделено. Имам предвид, не сме ступали на една общност в един апартамент или една сграда или в един квартал. И това е голяма надежност, но изпращането обратно в България или в консулството аз не виждам да се гарантира тайната на вода. Машинното гласуване, отидох на изборите в преди два месеца с идеята да гласувам отново машинно, въпреки че така съм гласувал преди 7 или 8 години тук, беше ми казано машинно гласуване в Колорадо вече няма. Защо? Заради съображение за сигурност има съмнение, че няма да има достатъчно надежност на тези на това гласуване. Така че за мен машинното гласуване и гласуването почта категорично отправят като възможности за бъдеще. И тук говорим не защото българите смене надежда. Аз съм сигурен, че никой от тези, които присъствам за тази среща, няма да си продаде гласа, но не забравяйте, че има и други хора, които не се интересуват от избори, които ще получат бюлетини, които те не са желали, които много лесно, ако са струпани на едно място, ще си поговорят и гласуването за кого ще гласува, ще бъде взето на, така да се каже, обща среща. Също важи дори за малки семейства, защото ето, примерно в моето семейство ние гласуваме, сме трима души, тази година ще сме вече и четирима, които ще имаме право да гласуваме. Но когато една общност получи бюлетините едновременно, неминуемо възниква липсата на самостоятелно мислене да кажеш, аз ще гласувам за този. С дъщеря ми сме на различни политически мнения, но това не ми пречи да гласуваме по различно време. Но има други места, където не забравяйте, че българите живеят по много хора на едно място, където татора или главата на семейството ще определят за кого ще се гласуват. И това психологически е големия проблем за гласуването по почта, лично за мен. Следващото гласуване по интернет. Както казах, занимавал съм се с такива неща от много време. С Краси Беджоков дори преди 12-13 години правихме, може би, първата системата, основната работа беше много добре, за регистрация на българите в чужбина, които да гласуват. Мога да кажа, че този експеримент ще бъде ненужен и вреден за България, защото не смятам, че нивото на сигурност е достатъчно голямо, за което може да осигури и българската държава най-вече за гласуване от станция. Като пример ще ви дам последните или предпоследните избори, на които участвах тук като председател на секция. Системата, която ни предоставиха за да се логваме да изпращаме данните, беше с несекюрен протокол и на всичкото отгоре с елементарни три кликания на мишката
Аз може да видя цялата система на информационно обслужване, като имейли и голяма част от данните. Това е нещо, което според мен е огромен риск, тъй като въпреки всички неща, които се правят последните години, тук с много колеги сме се говорили, българските системи, особено които се поддържат от някои институции, не са достатъчно надежни, готови да приемат гласуване по интернет. И не на последно място, това е менталитетът на българина, който трябва да бъде оставен насаме. За повечето американци да гласуваш е въпрос на чест и американци няма да си подаде гласове. Но вие много добре знаете, че не е така с всички хора по цял свят. Това, което трябва да се направи също е онлайн наблюдение на изборния процес в отделните секции. Обаче съм се към вас, господин президент, вие може да инициирате такава промяна и тя е елементарна. На последните избори забраняваха да предаваме онлайн какво се случва около секцията. Дори да ги предаваме на медиите. Това е някакъв абсолютен абсурд. Ако пуснем, примерно да речем, видеокамери и най-вече онлайн видеокамери, за да се предават от отделните секции, това би решило огромен проблем за гласуването и за надежността и доверието в изборния процес. Ако мен ме наблюдават, аз нямам какво да крия. Дори на изборите като председател на секция, винаги съм позволявал, освен наблюдателите, наблюдението на гласове, да присъстват и други хора, просто да наблюдават какво се случва, за да сме сигурни в честността на изборите. И така, другите задължителни промени, изборни райони в чужбина, секционни членове на комисията да бъдат от локални доброволци, пак казвам, при евентуално приемане на възможността за гласуване с външни секции или гласуване по този начин с предварителна регистрация, при която автоматично да се открива секция, която примерно да речем имам 50 души регистрирани за гласуване и когато бюлетината се пуска, се получава по почта, но се пуска лично присъствено срещу документ за самоличност на мястото на гласуване. Това е единственият достоверен начин, по който може да бъдат премахнати изборни манипулации. Премахване на номерацията в бюлетините, ще ви покажа пример от САЩ и разбира се едно нещо, което е много наболяло. Ако искаме промени в българската конституция и държава, трябва да имаме гласуване за районни прокурористи. Това е начинът, по който работи Америка и мога да кажа, че е изключително надежден, защото хората знаят за кого гласуват. Не просто някакви 20, 30 или 50 човека да избират прокурорите и съдиите, трябва да се избират на локално ниво. Това е пример на балата за бюлетината за Дъглас Каунти. Както може да видите, президентите са изборели и кандидати за президенти, няма никаква номерация. Може да се приложи разбъркано номериране. Разбъркането номериране гарантира, че ще има, няма да има манипулация на вота, защото много трудно се настояват хората да избират, когато трябва да имат някакъв образователен ценз, за да могат да прочитат какво е написано. И разбира се, тук виждате, гласува се освен за сенатори, гласува се за главни счетоводители на щата, гласува се за съдии и така нататък. Господин, за това, моята презентация... Просрочихме времето, молбата ми е да се така ограничите в рамките на една минута. Благодаря ви много. Желая ви успех в следващите събития около изборите. Благодаря ви и аз. Следващият участник е също от САЩ, господин Калин Крумов. Живее в САЩ, Лос-Анджелес, Калифорния, повече от 20 години. Основател, член на управителния съвет на Българското просветно и културно дружество Пчела. Завършил Свещовската академия, Стопанска академия. Право само за ето. Господин президент, госпожа Йотова, госпожа вице-президент, имахме удоволствие да се видим преди време тук, в Лос-Анджелес и Orange County. Благодаря за тая среща и за поканата. Аз видях много интересни неща, които споделиха господин Гаджоков и господин Ненов. И те покриват повечето от нещата, които ние имаме като забележки и са много подробно и детайлно разработени в тая презентация, която беше забележителна. Няма да се спирам на
COVID ситуацията, тя е навсякъде една и съща. Ограниченията са навсякъде, дори в Слънчева Калифорния, където се очаква да са по-разслабени мерките. В момента има увеличаване на случаите. Също така няма някакви изгледи да предвидим как това ще бъде през април или май. В тази връзка с предстоящите избори нашите очаквания са за една кампания, която да подкани българите в чужбина да гласуват, да вземат участие. Участието се мотивира от два основни фактора. Първият е доколко нашия глас има значение. И това веднага поставя въпроса за измененията в закона и за многомандатните избирателни райони. Ако нашия глас няма значение, усилието за гласуване е едно упражнение за гражданска съвест, но то няма реален резултат. Електронната регистрация, за която говори господин Гаджоков, е една удобна форма, която ако бъде разработена правилно, ще бъде много удобна. И удължаването на документите е задължително. Задължително условие за участие, хората да могат участват с посочени документи. Това е проблем, който сме срещали преди в избирателните секции. И е свързан с неудобствата с изваждане на документи към консулствата, което е свързано с логистика и услуги, които консулството предлага в така ограничен формат. Заради било то заради ограничения състав или заради технологични проблеми. Пощата и гласуването по пощата е нещо, което би улеснило живота на всички господаватели тук в чужбина и тук в Америка специално. И специално в Калифорния, където разстоянията са много големи. Цифрите, които предложи господин Нео, са горе-долу, там 500 човека е активността в Лос-Анджелес. А в този регион по някои статистики има 25-30 хиляди пари. Значи ние говорим за някакъв 15 в най-големия случай 15% активност. Ако обаче имаме тази възможност за пощенско гласуване, не знам доколко това ще увеличи активността, но ще бъде със сигурност удобство в условията на пандемия и в условията на разстоянията, които срещаме тук като предизвикателство. Така че едно гласуване по пощата е нещо, което аз срещнах като желание в дискусиите с хора, които имат отношение към избирателния процес. И подробности ще ги оставя вече на хората, изложиха достатъчно доводи, защото трябва да бъде до местното консулство и аз виждам като почти невъзможно това да бъде изпращано директно в СИК. Преброяването и всичките други подробности и детали са нещо, което трябва да бъде уточнено допълнително на място. Ние сме участвали в последните избори и преброяването ставаше в самите секции, така е. Възможно е да организираме някаква подкрепа на местното представителство в връзка с преброяването, ако това трябва да стане в самите консулства. Това, разбира се, ще е свързано с ограниченията, които има самото консулство като наемател в сградата, където се помещава. И там достъп е в условията на пандемия, ще създава трафик и ще бъде трудно, ако той трябва да бъде направено лично и на място в самото консулство. А то обслужва не само Калифорния, а мисля, че още 11 щата. Ние нямаме всъщност някакви различия с господин Гаджоков, когато става въпрос за гласуване по пощата.
И аз бях много впечатлен от тая презентация, която представи господин Ненов. Мисля, че с това покриваме нещата, които имаме да кажем също така от Западния бряг. Благодаря за вниманието. Честа нова година и здраве и любов! Благодаря ви. Петранка Стаматова живее в САЩ повече от 20 години. Активен член на Българо-американската асоциация в Чикаго. Инициатор на Мартинско дърво в Чикаго. Госпожо Стаматова. Имаме ли връзка с госпожа Стаматова? Имаме връзка, извинявайте се. Уважаеми господин Радев, уважаема госпожа Йотова, благодаря за поканата да участвам в инициирате обсъждания. Първо искам да ви пожелая здраве и успешна година 2021 година. Тъй като вече имаше много мнения от Америка, аз съм подготвила едно обяснение на всичко, което мисля и за обстановката в Чикаго, което ще ви бъде изпратено писмено. В момента просто ще прочета някои от моментите в това обяснение. Надявам се да го разгледате и да получим отговор на него. Първо, това, за което господин Давидов говори, е най-важното според мен, когато се опитваме да организираме избори зад граница, е как се провеждат избори без достатъчна информация, тъй като не знаем колко са българите зад граница. И по статистика, както вече и Ненов и много други споменаха, около 10% от българите зад граница гласуват. И тук вече за вас като институция и държава стои проблема колко пари струва това на българската държава и заслужава ли си да се прави, по каква форма заслужава да се прави и така нататък. За обстановката в Чикаго и в Америка, вече беше споменато, карантинната обстановка е сложна, тя варира даже от щат в щат, от район в район, от град в град. Много е трудно да се предвиди каква ще бъде тя след месеци или след седмица и така нататък. Следващия проблем за провеждане на избори в пандемия е, че на места като в Чикаго, където ние тук имаме консулство, но броят на служителите в момента е силно ограничен. Например, в нашия град от 6-7 служителя преди година в момента на пълен щат са само 2 души. Припомням, че Генералното консулство в Чикаго обслужва 14 щата с обща територия по-голяма от половината Европа. Във връзка с пандемията българските граждани почти не пътуват до България и се обръщат за пълномощни нотариални заверки, смяна на документи и така нататък в консулството и тяхната работа е увеличена многократно. В момента състоянието в САЩ е критично. 22 милиона случая, 370 хиляди починали. Около коледните празници научихме, че тукашните фирми даже забраняват на хора да посещават семействата си, защото се страхуват от заразяване и от пандемия. Млади хора не можаха да видят родителите си и така нататък. Според данните от сегашните избори, в чужбина се организират над 300 до 400 секции и колко са средствата изразходвани за тези секции, предполагам, че вие по-добре можете да кажете. Според нас, на нашия сайт сме правили петиции за електронно гласуване, за гласуване по почтата. Имайки предвид последните
последните събития в Америка с проблемите в изборите, ние считаме, че и електронното гласуване, и гласуването по почтата вече не са вариант за гласуване на българите в чужбина. Затова излизаме с едно предложение за така, и с петиция за явен вот. Той е много лесно приложим, евтин, безопасен за здравето и най-главното честен способ за гласуване. Петицията за отмяна на вота на българските граждани, които сами пожелаят това. При днешната ситуация в развитието на технологиите, тайната е под голям въпрос. Защо хората трябва да се крият, като самите те не желаят това? Защо трябва да бъдат спирани, да могат да проверят отчетен ли е гласът при тяхното гласуване? Тайната на волята на избирателя се нарушава от сегашното законодателство, чрез разпореждането преди избори партиите да представят списък, съдържащ имената, единия граждански номер, саморъчен подпис на не по-малко от 2500 избирател. Предложението ни за въвеждане на явния вот е лесно приложимо, много евтино, и ако някой се съмнява в това колко правилна е тази идея, ще напомня, че цялата история на човечеството, гласуването винаги е било открито, с изключение на последните 100 до 150 години. Още гласуването в древна Атина, люката на демокрацията е било явно, било е... Ще посоча пример от последните месеци от две държави, Белорусия и Русия, където явният вот беше забранен. Подробности около това мое предложение, както и ще получите в писмена форма. Ако имате въпроси, готова съм да отговоря. Въпроси? Не. Благодаря ви, госпожо Стаматова. Следващия наш участник е господин Сабрин Мутлу, председател на конференцията на Балканските и Румелийския съюз, която има структури в над 10 региона и обхваща близо 50 областни града. В нея членуват близо 300 неправителствени организации, които са сформирани от изселенци от различни балкански държави. Завършва международни отношения в университета в Бурса. Господин Мутлу, заповядайте. Благодаря ви много. Господин президент, госпожо вице-президент, първо искам да ви благодаря за това участие, за това, че имахме възможността да участваме в тази видеоконферентна връзка. Преди всичко ви благодаря за поканата да участваме в тази видеоконферентна връзка, за да изразим отношение по толкова важна тема. Провеждане на честни и демократични избори в условията на пандемия. Нашата позиция е следната. Първо, да се гарантира конституционното право на всеки български граждани, независимо къде се намира, да гласува свободно, без да бъде подложен на изкуствени противоконституционни ограничения. Тук искам да изразя моето възмущението си от политическите партии, които пред вас изказаха мнение за ограничаване на секциите в Република Турция. За съжаление, точно това се случи на последните избори. За близо 300 000 български граждани, живеещи в Република Турция, с избирателни права в Турция, секциите бяха намалени на едва 35 броя. Една секция на 10 000 избиратели. Предложението ни е техният брой да се увеличи на минимум 135 броя, колкото бяха през 2009 година. Пандемията налага това решение, за да не се струпат много хора на едно място. Второ, според нас, най-правилното решение с най-малко рискове в условията на коронавирус е с изменение в изборния кодекс. Да се разрешат и двете форми на дистанционно гласуване, електронно и по почтата. По отношение на ситуацията с пандемията в Република Турция, мога да кажа, че в сравнение с месеците ноември и декември, има сравнително намаление на случаите на заразяване с COVID-19.
Но въпреки това продължава локдауна през седмицата от 21 часа до 05 часа сутринта и от 21 часа петък вечерта до 05 часа в понеделник сутринта. Тоест през уикенда се налага този локдаун. Мисля, че ако продължи тази тенденция на намаляване на броя на заразените, локдауна ще бъде дигнат към края на февруари. Може би тогава ще имаме възможност да се проведат избори и през март, но мисля, че най-изгодно ще бъде да се проведат избори през април или май месец. Не искам да продължа повече, защото нашите съграждани от другите държави казаха това, което трябва да се каже, а именно възможността на двойните граждани да могат да гласуват в страните, където са, или пък да могат да кандидатстват за народни представители. А също така стана въпрос и за многомандатните избирателни райони, които трябва да, които може би, нали, ще могат да се кандидатират и граждани, които живеят, и български граждани, които живеят в други държави. Благодаря ви много за вниманието. Благодаря, господин Мутлу. Само да ви информирам, че на консултациите при мен никоя партия не е предлагала намаляване на избирателните секции в Република Турция. И аз винаги съм твърдял, че всеки български гражданин трябва да има възможност да упражнява своите конституционни права на глас. Разбира се, всички тези въпроси накрая ги решава българският законодател, Народното събрание, но това, което ние получаваме днес като информация от вас, бъдете убеден, че ще го поставим на вниманието на българския парламент. Благодаря. Благодаря и аз. Следващия участник е от Франция, господин Стефан Манов, завеждан научен отдел в частна фирма, съосновател на временни обществени съвети на българите в чужбина, секретар на Асоциацията на Френско-българския форум, инициатор и организатор на първата българска изборна секция в Република Франция, извън дипломатическо и консулско представителство през 2009 година. Господин Манов. Добър ден, благодаря за поканата. Господин президент, госпожо вице-президент, вие имахте възможност да чуете всички преждеговорищи, които направиха една така доста обширна картина на това, което виждаме по света. За да повдигна духа и на колегите, нека гледаме положителния опит за провеждане на избори в чужбина. Румъния на 6 декември в пика на епидемията имаха 748 физически избирателни секции, от които 140 в Испания, 137 в Италия и така нататък. Нека бъдем по-оптимистични, правата избирателните съвременните демокрации зачитат. Да, скупчване пред магазина не трябва да има, но ако искам утре да направя демонстрация във Франция, тя е разрешена, защото епидемията ми отнема политическите и граждански права. Колеги, приятели, така че не бъдем оптимисти. Избори можем да проведем, хората го правят. Над 100 избора са проведени в света през 2020. Така. Относно конкретиката, господин президент, госпожо вице-президент, вие показвате в момента на всички български институции това, което трябва да се случва. А именно, да бъдат асоциирани българските граждани по света към правенето на политики, които ги засягат. Ето този виртуален начин, който днес светът приема за нормален, преди една година в Министерството на външните работи, в други институции твърдяха, че е невъзможно. Ето това трябва да излезе директно от тази среща. Организацията на българските избори в чужбина трябва да се извърши съвместно с работни групи по държави между местната общност, ръководителя на ДКП и централата в София Министерството. Ето този формат срещи трябва да почнем още сега. Искам да кажа за колегите в Германия, които не са може би в течение, че посланник Шекерлетова вече поиска от немското правителство разрешение за физически секции в Германия. Да, ние го знаем. Как го знаем? Защото сме на терен, защото от години работим в тази връзка.
трябва да бъде официализирана този начин на работа. Официализиран как? Има един закон от 2000-та година, госпожо вицепрезидент, който вие чудесно знаете. Има стратегия за българите в чужбина, която предвижда изборни обществени съвети по държави, по консулски окръзи. Изборен национален съвет на българите в чужбина, които като представителни, защото ние днес тук около масата представляваме само единствено себе си, но ако сме изборни органи и сме представителни, ще можем да носим гласа на българските граждани от чужбина във всеки един момент, по всяка политика, която ги касае. Консултативни, съвещателни органи. Разбира се, останалите колеги казаха, избирателни райони чужбина, възможно е да бъдат създадени и за този избор. Текстовете в изборния кодекс са стигали до второ четене в зала, минаха на второ четене в правна комисия и отпаднаха във второ четене в зала в последната секунда, когато едно мнозинство обърна своя вод спрямо първото четене и спрямо четенето в правна комисия. Тоест, ние още утре може да реактивираме този текст. Той е работещ. Няма нищо сложно. Въпрос на математика да се отделят 4, 5 или 8 мандата за гласуващите извън страната. Това няма да налага крупни промени в начина на функциониране на българската избирателна система. Тя остава диспропорционална. Член 65 алинея 1 от Конституцията, който забранява българските граждани извън страната с не само извън страната, изобщо, които имат и друго гражданство да се кандидатират дори за народни представители. Господин президент, вие поехте такава инициатива преди 2 години в Нью-Йорк. Очакваме да я продължите. Повдегнахте темата за конституционна реформа, свързана с главния прокурор. Не забравяйте член 65 алинея 1. Маркирам и последната тема, броя на избирателните секции. Каза го колежката от Великобритания. Казва го и колегата от Турция. 35, това засяга и САЩ. Трудно е там да се съберат хората. Физически е невъзможно, не е обосновано. Относно пощенското гласуване, струва ми се, че имаме време, макар и изборите да чукат на вратата във всички случаи, да бъде направен пилотен проект. Като казвам пилотен, да бъде ограничен по размер. Не можем да го направим за всички държави, не звучи реалистично. Но там, където ще има невъзможност за откриване на физически секции. Само да маркирам сроковете по изборен кодекс, на 30-я ден ЦИК утвърждава образеца за бюлетина, точно така, технически образец, т.е. те могат да бъдат отпечатани едва 30 дни преди изборния ден, не по-рано. Но, въпреки това, има време да бъдат изпратени. Знаете, при президентски избори между първи и втори тур има само 7 дни, бюлетини се изпращат и до Нова Зеландия и до другия край на света. Така че няма невъзможност те да бъдат изпратени примерно на 27-я ден, да бъдат получени на 25-я в ДКП и от ДКП да бъдат разпространени за 2-3 дни до заявилите предварително желание. Т.е. примерно избирателят да ги получи на 20-я, на 18-я ден, да гласува, на 10-я да ги върне и до 5-я, 3-я ден от изборния те да бъдат получени в ДКП, там комисия избирателно да ги обработи. Като платформата за електронно заявяване на желанието за вод в чужбина, която съществува от 2013 година, с едно елементарно преустройване буквално на заглавието, може да стане платформа за заявка на желание за пощенско гласуване. Така че имаме и инструмента технически, имаме и възможния календар. Трябва малко политическо желание, пак казвам, това трябва и е разумно да бъде пилотен проект, за да не даваме голяма надежда за дистанционното гласуване, че е източник на огромно нарастване избирателна активност. И тук споделям, което каза господин Давидов от Испания. Румънците в чужбина на последните избори в тези 748 физически секции гласуваха масово. 265 000 души гласували. 265 000. По почтата румънците, които също можеха да гласуват, направиха заявка 35 000 души, реално гласуваха 21 000, вероятно другите са отишли в физическите секции, които в крайна сметка се състояли. Французите в чужбина, около 1 милион и 100 000 са регистрирани в избирателни списъци, на президентски избори гласуват около 450 000, 45%, т.е. избирателна активност. Мисля, че това е мярката,
в световен мащаб. Бразилия има 400 000 регистрирани избиратели, в чужбина гласуват 200 000, ето 50%. Между другото, бразилците в чужбина гласуват с машини на във всички страни. Аз съм ли, че машини не можем да разнасяме по света, не е вярно, но днес темата не е. Това няма да я засягам. Исках да кажа, че защо французите могат да гласуват толкова масово? Естествено, защото имат секции, имат 780 секции по света. Но защото има и политическа воля от страна на държавата и на партиите да търсят техния глас. Има избирателен район за французите в чужбина. 11 депутата, 12 сенатора. За италианците в чужбина има 6 депутата и сенатори, не си спомням колко. Португалците имат 4 депутата. На Балканите, Хърватска, Македония, Румъния. От миналата година Литва промени изборния си кодекс, за да има депутати от диаспората, гласуваща в чужбина. Тоест, това не е екзотика, това е днес тенденцията в както старите демократи, които милеят за своята диаспора, така и за по-съвременните млади, включително и балкански демокрации. Мога да говоря с часове, госпожа вице-президента знае колко съм добрив. Господин вице-президента също от онзи ден, като член на Обществения съвет, ме чу доста подробно. Затова приключвам с това. Надявам се, не съм изпуснал нищо от това, което исках да набележа. Между другото, важно е това, което колегите казаха за българските лични документи. Това е една дълбока, тежка, трудна тема за българите в чужбина. Не само свързана с изборите, изобщо подмяната на личните документи е трудно. Но това също е дълъг въпрос. Вие чухте, господин президент, госпожо вице-президент, един панел от болките на хората по света, отвъд проблема с българските училища или културата, за техната гражданска болка, в гражданското им качество, административно, като български граждани, лични документи, политическо като избори. Тези две огромни теми в български обществен живот не са представени. Имам предвид по институции. Ако България дава едни добри пари за български училища, 12-13 милиона, то какво прави конкретно? Къде се срещат институциите? Вие днес сте своеобразен отдушник, чухте теми, които изобщо не са свързани с изборите на 27 март. Но разберете важността да има такива форуми, представителни, легитимни, избрани, консултативни или пък реални депутати в парламента, които да дигат пръсти, да казват, помислихте ли? Има и там 1 милион хора, като пишете този закон, как ще ги повлияе. Благодаря още веднъж и извинявам се, ако съм бил по-дълъг от отреденото време. Благодаря, господин Банов. Не бяхте чак толкова бъбрив, така че няма проблеми. Да опитаме все пак с господин Нишан Джингозян да видим връзка, дали имаме. Това е последният наш участник. Господин Джингозян? Явно има технически проблем. Уважаеми сънародници, благодаря ви изключително много за това участие. То е важно, защото това, което днеска правим заедно с вас, благодаря ви, че продължавате да стоите на линията. Някои са все още в доста ранен час. Хората от Западното крайбрежие визирам най-вече. Но това е важна среща. Защото тук не става въпрос просто за избори. Да, изборите са важни, за да функционира нашата демокрация. Тук става въпрос цялата огромна българска общност, пръсната по целия свят, да чувства, че има родина, да чувства, че има държава. И тази държава се грижи и прави всичко възможно вие да бъдете приобщени към родината си. Това за нас е изключително важно и колкото по-голяма активност имате, колкото по-голяма ангажираност имате към обществено-политическия живот в България, толкова по-консолидирано и проспериращо общество ще бъде. Затова всичко, което казахте, днес е от огромна важност. Аз не искам да обобщавам наново. Чука се много задълбочени анализи, чука се прекрасни предложения, но едно е сигурно, че изборите в условия на пандемия
особено в страните, където има тежки локдаун, тежки прогнози и вече явни решения на правителствата, те да бъдат удължени и до месец април и май, ще срещнат сериозни затруднения в организацията и провеждането на тези избори. Като почнем от ограничителните мерки най-вече за движение, от ограничителните мерки за струпване на хора, за прибиваване на хора в малки помещения, липсата на достъп до такива помещения, пътуванията, които ще се налага да се направят, особено в държави, по-големи държави, като САЩ и така нататък. Всичко това ще доведе до затруднения в този процес. Затова нека не изключваме никой от тези възможности, които вие предлагате. Някои от тях и те наистина трябва да се случат, но няма да се случат сега за тези избори. И района многомандатния в чужбина, най-вече това, за което вие така горещо настоявате, и електронното дистанционно гласуване с достатъчна защита. Надявам се бъдещето да ни даде някакво решение. В момента в България, въпреки инвестираните средства, за разлика от държави като Естония, няма техническо решение и готовност да имаме електронно дистанционно гласуване. Но за това ще трябва да се работи. Това, което болшинството от вас настояват и споменават предложенията си, това е гласуването по пощата. Да, знам, че има вариации. Направим впечатление, между другото, и това не е добър знак за това, което става в България, че се отнасяте с недоверие към изпращането на вашия глас по пощата в България. Но, както посочихте редица примери, ето и случая с Румъния, има начин да се защити и тайната на вота и да се гарантира гласа на всеки един от вас. Знаете, в Румъния и всички други държави това се решава с двоен плик за тайната на вота, това се решава с една обективна комисия, разширена така, че да има представители и на политическите партии, и на граждански организации. Така че аз призовавам този специално механизъм за сега да се оформя като общо мнение, защото към момента това е единствения начин, който може да бъде изпълнен, евентуално при наличие на политическа воля и много добра организация, да бъде изпълнен от българската държава, така че вие да имате изпълнено конституционно право на глас. Независимо къде живеете и колко тежки са условията в дадената държава и колко рестриктивни са ограниченията. И аз мисля, че утре ще бъде поставен, разбира се, въпроси и на парламентарно представените политически партии. Продължаваме консултациите с тях. Ако стигнем до консенсус за такава политическа воля, ако се мобилизира българската държава, можем, надявам се, да реализираме и избори по този начин. Но бъдете сигурни, че нашите връзки с вас ще продължават. Това е много ценен формат на общуване. Ще разширяваме и с други участници. Всички писмени предложения, презентации, които направихте, моля да не ги изпратите. В тях има много важни елементи. Но ще продължим диалога. Знаете и за каузата на госпожа Йотова, за Български културен институт, да бъдем ангажирани с вас не само като източници на глас. Ние в президентската институция категорично не гледаме на вас по този начин. Напротив, вие сте важна, неделима част на българското общество. Вие сте неделима част от България. И трябва да правим всичко възможно като институции, като държава, като общество, тази връзка не да отслабва с времето, напротив, да се засилва. Защото аз знам и всеки един от вас е ангажиран, че инвестициите на практика, които идват от вас, миналата година надхвърлиха преките чуждестранни инвестиции. Не само това. На срещите, които правя с нашите общности зад граница, навсякъде, където обикалям, с бизнес предложенията, които идват към България, аз знам, че вие работите и да докарвате инвеститори в България. Вие вършите нещо още по-значимо. Вие утвърждавате авторитета на България с вашите постижения, с вашето присъствие в обществено-политически и икономическия живот на тези страни. България да бъде надежна дестинация за всичко. И за
бизнес, и за туризъм, и за култура. Така че благодаря ви. Аз се надявам, че с повече такъв диалог, с повече политическа воля, с повече организация, вие ще бъдете привличани много повече и като повишена избирателна активност, и като доверие в изборния процес и изобщо в политическия процес в България. Благодаря ви. Ще продължаваме диалога с вас. Госпожо Йотова. Аз нямам какво много да добавя към заключенията на президента, но специално господин Манов искам да ви кажа и нека да го чуят и останалите ни сънародници. Сигурно ме заболяха устата да повтарям на колегите ни от законодателната изпълнителна власт, че крайно време е да се институционализира българското представителство зад граница. Било то с добрата стратегия за временните съвети, Националния съвет на българите и институция в държавата, която да работи по тези теми. За съжаление, в този мандат нямах никаква чуваемост по тези теми. А що се отнася до днешната ни среща, с мнозина от вас години наред вече водим този диалог, но това, което можем да се ангажираме от нашата институция е, че след като приключат тези консултации с всички предложения, които бяха дадени за промяна и в законодателството и в организацията на предизборната кампания, за която днес малко говорихме, макар че някои от вас го засегнаха за това, че трябва да бъде проведена специална кампания за нашите сънародници навън, за да имат тази голяма активност и възможността да гласуват, както и за самия изборен ден, както и след това за бюлетините, всичко това, което ще получим като уверение, ще ви го представим в писмен вид и ще ви го изпратим на адресите, които сте ни предоставили. Не ми остава нищо друго, освен да ви пожелаем много здраве, успехи и дано час по-скоро всички се отървем и от вируси, и от кризи. Успех! Благодаря за участието, за вашето участие. Молбата ми още веднъж. Това, което ви сте подготвили като предложение, да бъде изпратено на нашите имейли, които ви са познати, за да може все пак да намерим подходящия отговор и да върнем обратно нашето мнение. Благодаря.